Ето на почивката сме. Аха, това е времето, значи. Ами на почивката сме, направихме почивката. И сега тръгваме. Днеска имаме една Скания с ръчни скорости, която не е много лесна за каране. Не е лесна за каране. Просто четвъртата е малко на една страна. Иначе няма проблеми. Значи не сме на магистралата, минахме по друг път. Затова записваме. Така. Всичко е направено, настроено. Дано да излезе добре. Значи предното клипче малко тъмничко такова. Може би, защото днеска е мрачно времето, а аз като го снимах беше 4:45. Нямаше грам слънце. Сега като че ли е малко по-светло. Самото време е малко по-светло отвънка, да видим как ще стане клипчето. Значи имаме още около 2 часа да пристигнем. Както казах, направихме почивката по-рано, понеже минахме по този другия път. И по-надолу ще включим пак на магистралата, а там на магистралата няма къде да правим почивки. А тук спрях на една такава отбивка като е тази, направих почивка и сега газ. Ще трябва да ги отрежа клипчетата през 15-20 минути. Понеже докато чакам да ме разтоварват, ще се опитам да кача 1-2, да може малко да се освободи картата, понеже много бързо ми пълни картата. Значи 5 минути видео, 5 минутно клипче, около 650 мегабайта. Значи един час клипче около 7 гигабайта. Малко повече даже излиза. Като цяло показваме, че на тая карта мога да снимам 2 часа 45 минути. А ние имаме 2 часа да стигнем до мястото, където ще разтоварваме. И после имаме още 1 час да стигнем там, където ще спиме. Така че сега ще отрежа 1-2 клипчета през 15-20 минути, за
за да може да ги качиме докато разтоварваме и да ги изтриеме, за да може да имаме място да снимаме после, докато караме наобратно, докато отиваме до паркинга. И така. Ей, тук на този път през седмиците е фрашкано с камиони. Днес, понеже е събота, няма никой. Затова реших да минем от тук, хем да снимаме малко. Сега зареждам музикалната кутийка, че последния път сме я забравили включена и паднала е батерията. Сега я зареждам, после може да чуем някоя музика. Ще гледаме. Ето един колега тук мина. Уж не ми се спива, пък се прозявам. Днеска е приятно времето, само 12 градуса е, точно като за мене. Камерката се снима. Това другото клипче малко тъмно такова излезе. Не знам от камерата ли е, от времето ли е. Но като цяло телефона ги правише по-хубави клипчетата и затова ще търся по-хубава камера. Има едни, където се казват GoPro, ама те са много скъпи. Значи гледах такива от 130 кинта нагоре. Много са скъпите. Ще видим, сега ще изкараме 3 дена с тази и накрая, като съберем малко повече клипчета, ще видим как са излезнали. Защото за сега още не съм снимал, когато е слънчево.
Може би когато има слънце ще излезат по-добре. За сега сме направили 2-3 клипчета само, ама някои от тях бяха вкъщи и сега тук имаме едно-две. И сме снимали когато има слънце отвън. Днеска пак сме закъснели, случва ми се за втора поредна седмица. Но днеска е събота, така че поне с трафик няма да се разправяме. Миналата седмица бях се успал, тази седмица тъкмо тръгнах и се оказа, че трябва да сменя камиона. Се върнах, сменях камиона, станаха едни проблеми и пак съм с 1 час закъснение. Значи по моите изчисления, ако всичко е нормално, след следващите 2 часа, ако всичко е нормално, ще пристигнем към 9 часа. Ще видим. Ще видим. Значи този път, по който сега се движим, е път номер А14 и малко по-надолу имаме едно наше депо. Ама ние няма да ходим там, ще го подминем и продължаваме надолу към магистралата. Ето тук едни големи вятърни мелници отдясно. Ето на тази табела, ако се вижда, имаме още 20 минути до магистралата и оттам имаме около час и 15-20 минути да стигнем до депото, да разтоварваме. Днеска много жени шофьори.
сега колкото коли ме изпревариха, половината бяха с шофьори жени. Стига да е. През 5 минути се прозяват. Утре, като отидем в Шотландия, може да снимаме камиона и ремаркето, ако не забравя, да покажем какво караме, за да знаят хората каква машина караме. Тя машината е ясна, не? С капания. Ремаркето ни е малко по-големичко от нормалните ремаркета, с ниски гуми. Тоест с малки гуми, не с ниски гуми, а с малки гуми. Ако не забравя, утре ще покажа. Ами, това клипче може би ще го спрем тук и ще пуснем веднага след него друго, за да може после по-лесно да ги кача. И така. Айде, това го спираме.